Здравейте хора, аз съм Ру, вие сте с моя канал Welcome to my mind и днес ще си говорим за Софийски магиосници, заветното заклинание, четвърта книга в поредицата на Мартин Колев, издава издателство Сиена. Преди да продължим нататък, в това и без това не толкова структурирано ревю, защото малко трудно се подава четвърта част, последна финала на структурата, която аз съм си определила за ревютата, но искам да подчертая факта, че аз не харесвам финалите. По никакъв начин. Имам съществен проблем с тях, защото обикновено причината да харесвам дадена поредица е чувството, което имам седяйки в историята в едни по-обикновени и нормални дни, докато финалите са обикновено изпълнени с екшен, всичко е на ента степен дигнато, адреналина, всичко, и това не е нещо, което аз харесвам в книгите по принцип. Затова и финалните книги не са ми любими, тъй като голяма част от действието е фокусирано върху финалната битка, финалното препятствие, а не върху всекидневните разговори и малките препятствия и случаи, които решаваме по пътя към голямото. Факт е обаче, че тази поредица, дали защото аз имам някакъв сантимент към нея, дали защото ми харесва страшно много стилът на автора, беше приятно четиво за мен. Бях изненадана от начина, по който е структурирана, и не съм много сигурна дали мога да кажа точно каква е структурата, без да издам някакъв спойлер. Аз със спойлерите имам проблеми, не съм понякога... Линията понякога за мен се размива, кое нещо се брои за спойлер или не, но ще рискувам тук и ще кажа, че тази книга всъщност представлява последната битка. Цялата книга разглежда събитията в последната борба, които отнемат може би 2 дена, така че действието се развива в 2 дена с едни много леки изключения съвсем накрая. Интересен подход, не мисля, че ми се е случвало до сега. Обикновено финалните книги отделят така около половин книга подготовка. Тук подготовка нямаше, просто имаше различни фронтове, на които се водеше битката, и ние се пренасяхме от място на място. Това, което мога да кажа позитивно за книгата, е, че тона се запазва, героите остават верни на същността, която ние сме познали в предишните 3 книги. Определено се промъкват моментите, които са много характерни за предишните 3 части, на хумор и лека пародия, лека съвсем така подхлъзване на жанра фентази. Нещо, което аз харесвах в предишните книги, тук също се появява. Другото нещо, което ми хареса страшно много, е, че всеки плаща цена. Много често във фентазитата, особено тези, които са малко типа героя, предвидимия там, той е пророкувания, който ще спаси света. Много тези фентазита завършват с happy end, с щастлив край, и сякаш главните герои се отървават малко така без дръскотина, докато тук това не е така. Това ми хареса. Тук всеки плаща някаква цена. По време на цялото приключение, в цялата поредица, виждаме как различните хора. Много ми харесва една такава тенденция, която намирам и в други книги, а именно, че магията идва с цена. All magic comes with a price. И тази цена обикновено е прескъпа. Хареса ми, че принципа се запази тук. Без да издавам финалът, не мога да кажа, че беше предвидим, защото това означава, че през цялото време сме си мислили, че накрая така ще стане, а това не беше така, но беше нещо, което не е чак такава голяма изненада. Въпреки това обаче, съм окей с него. Честно казано, стори ми се интересен и определено оставя читателя с усещането, че ако автора реши да се върне в този свят, има как, може и може да бъде много интересно. Аз лично смятам, че може да се върнем в този свят със съвсем друга група от герои. Защото мисля, че е време тези герои да ги оставим малко на страна. Да си починат който е оцелял, който още съществува. Освен това, завършекът на книгата всъщност променя света, в който ние навлезнахме в първата част. И това предразполага за някои доста по-различни проблеми и
случки. Но не се оплесваме много-много. Тук има няколко тропа. Знам, че много от вас мразят, когато използвам тази дума, но не намирам еквивалент на български, който да пасва толкова добре, но да кажа мотиви, които аз доста харесвам. Зависимост от това дали вие споделяте тези виждания, съответно живи хареса книгата или не. Нещото, на което аз се радвам, когато се намира в книгите, е когато четем дадена книга и малко по малко сюжета започва да ни подсказва смисълът на корицата на книгата. Защото корицата на книгата говори много за самата история. Тя трябва да бъде по някакъв начин визираща идеята на книгата. А гледайки тази корица, аз доста дълго се чудих коя е фигурата на нея и какви са всичките тези неща. И доста по-късно открих скритите лъвове и орлите са супер ясни, но скритите лъвове са не толкова ясни. В смисъл, има особено тук едни малки такива, които можеш да изпуснеш. Четейки книгата, ние виждаме скрития смисъл за тази корица. И аз обичам това да се случва, защото е като разгадаването на някаква мистерия и загадка. Мисля до тук да приключим с безспойлената част на това ревю. Да, ще има спойлери за тези от вас, които я прочетаха и искат да си говорим за отделните елементи и да разберат моето мнение за нея. Книгата получи 4 звезди от мен, което е минус, тъй като всички станали получаваха по 5, ако не се лъжа. Да кажем, че това се дължи на факта, че е просто последна книга и такава изпълнена с много екшен, което не винаги е точно моето. 4 звезди в моята оценка е доста високо. От тук нататък аз продължавам с спойлери, а вие на собствена отговорност. Няколко тропа в тази книга изборят очите на хората и първото е одушевяването на статуи. Нещо, което не е много често срещано в фентазито, което аз не разбирам. Аз страшно много харесвам този похват, когато се оказва, че всички статуи, които неминуемо са разпръснати по всеки един град, независимо в коя държава се намирате, всъщност имат скрито значение, че са скрити някакви войни и защитници, нещо, което беше в Хари Потър с рицарските брони, айде не точно статуи, има някои статуи, нещо, което Сандърсън прави по много интересен начин, няма да кажа къде, защото малко е спойлер. И тук на мен доста ми допадна. Аз нямам проблем с това нещо. Може би някой биха имали. Харесва ми, че разгадах тайната на корицата. Другото нещо, на което аз не съм много голям фен, е задържането на информация. Въпреки, че мога да разбера защо и как, нали, ще обясмисли цялото нещо, ако ни се даде цялата информация преди това. Но Бриан като главен герой често пъти има ни такива вътрешни монолози, в които има една недомлъвка. Нещо, което той знае, е чул, а ние или не сме чули, или не сме разбрали точно. Не обичам, когато се държат някакви такива неща настрани от мен. Не обичам, когато автор крие информация. Останаха две неща, които искам да коментирам с вас. Едното е колко герои накрая умират. Аз падам към този тип фентези фенове, които смятат, че колкото повече умират, толкова по-добре. Не защото съм садист, а защото смятам, че за да оцениш една битка като на живот и смърт, реално трябва да има смърт. И то, колкото по-важни герои умират, толкова по-голяма е загубата, която се усеща. За съжаление, тук Буря умира и Белота умира. Но Буря е герой, който според мен няма повече много какво да даде на този етап и затова е лесно да я пожертваш. А Белота е, колкото и да ми е симпатичен, той ми е може би един от любимците всъщност. Не му отреде на някаква огромна важна роля в този ансамбъл от герои и затова е най-заменимия. Аз разбирам защо така се случва. Разбирам, че тези тип истории няма как да има чак такива огромни загуби и това е нещо характерно за малко по-различните поджанрове на фентазито. Но въпреки това, в мен се обажда гласчето, което казва, отървахме се от не толкова нужните персонажи, обаче всички важни оцеляха. Но, да завършах нещо хубаво, самият финал на книгата и факта, че Бриан някак си успява да пренесе цяла държава в друго измерение. Аз съм сигурна, че тук има голямо разделение хора, които въобще не са харесали този финал. Аз, когато го прочетах в началото, бях малко много несигурна, но факта, че Бриан ослепява, факта, че Бриан не получава това щастливо крайче, което е много характерно за такива поредици, наклони везните в посока, окей, разбирам,
Съгласна съм с финала. Особено когато направиш магията видима за всички, това променя изцяло правилата на играта, изцяло света, в който се намират. И затова казвам, че дава възможност за много други различни истории, със сигурност с други герои, защото мисля, че сте достатъчно ги мъчиме. Но съм съгласна с факта, че има някакво щастие, но то не е пълно, защото цената, която са платили за това щастие, е доста сурова. Толкова за Софийските магиозници, много ми е мъчно, че тази поредица свърши, защото ми харесваше, аз харесвам много хумора в нея, начинът, по който се случват нещата, голяма част от героите са ми страшно симпатични и ми се искаше някои от тях да имат повече поле за изява, като например Белота. И за те бяха интересни персонажи, но и тези, които получихме, бяха доста любопитни и смятам, че поредица като цяло си заслужава. А щом това мога да го кажа на края на книгата, значи изживяването е било хубаво. Ще ви бъде любопитно да напишете отдолу в коментарите какви бяха вашите впечатления за тази книга. Ще ви помоля, разбира се, да споменете някъде в коментара, че ще спойлвате историята, да си знаят тези, които не са довършили. И ще се видим отново следващия път.